тоя глас и на пулса дигнах нивата ви. Тоя трак пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината ми. Бите с карата с баса, клата бедрата и гласа ми движи на пъпа и убийцата и картиета, пигета, скъпи телата ни. Под маските ни, но наго стоят лицата ни. Като взимаме много, тя се спуска до долу. В чантата си обикалям с 50 на готово. Звучи ли ви много болно? На жените много водно. Взимам бизнес класа от Женева до Бордо. Бизнес и от всеки видове. Всека вечер и гримирам, нема гримове. Най-обичам пияни, да я събучим, след като съм пипнал чисто нови стори. Несравнимо е. Чуваш тоя глас и на пулса дигнах нивата ви. Тоя трак пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината и видите с карата с баса, клата бедрата и гласа ми движи на пъпа и убийцата и картиета, пигета, скъпи телата ни. Под маските ни, но